А ние продължаваме с разговор в дълбочина. Кои са екоактивистите, които направиха изключително много атаки срещу произведения на изкуството? Натали Пашева с разговор и с информация. Кои са тези хора, Натали? Бърза популярност ли търсят? Защо правят това нещо? Добро утро, Злати. Ще си говорим всъщност за тема, която вълнува Западна Европа, не само една държава, ми редица, защото всъщност тези хора членуват в организации, които носят различни имена в различните държави, но на всички тях действията са сходни, атакуват произведения на изкуството, залепват се по улици, по автобани, а отскоро вече правят и блокади на летищата и също застрашават и трафика там. Но тези хора, това по техните думи, не търсят бърза популярност, а търсят бърз разговор с правителството и с властите, които да чуят техните искания и защо те предприемат всички тези действия. А успяват ли всъщност да ги чуят и властите, и онези, към които е насочено това нещо? Успяват ли покрай тези, за мен, фрапантни, недопустими актове и акции, които правят, всъщност да прокарат посланията си? На този етап това, което са успели те, е да влязат в информационния поток, да накарат всеки да има мнение за действията. И ето тук в България, дори говорих с хора на наша територия, няма подобни акции, но въпреки това всеки има мнение за това, което правят те. И в по-голямата част от обществото в Германия осъжда и казва, това не е начина. И в момента по-скоро това, което постигате, е да се говори не толкова за тяхната кауза, за действията им. Ти успява да се срещна с тях? Успях да говоря с тях и предлагам сега да чуем от Лина Йонсен. Тя е на 24 години, студентка в Германия, част от организацията Последна генерация. Тя разказва какви са исканията им и защо правят всичко това, което виждаме. Wir müssen endlich handeln. Der Planet wird kaputt. Госпожо Йонсен, какви са вашите искания и цели? Защо протестирате? Протест. Ние не просто протестираме. Ясни сме, че действията ни са против правителството, защото ние сме на улицата за нашето съществуване. Видяхме какво казва науката, че се движим с пълна скорост към климатичен ад и че вече имаме много малко време преди ситуацията с климатичните промени да се влоши безвъзвратно. Не искаме да стигаме до този момент, защото тогава всичко ще излезе от контрол. Процесът ще бъде необратим и ние няма да имаме шанс за оцеляване. Затова сме с нашите искания на улицата. Това са съвсем упростени искания, които правителството веднага трябва да приложи и това се изисква от по-голямата част от обществото, а именно 9 евро за месечна карта за градския транспорт и ограничения на скоростта до 100 км в час. Това са елементарни мерки, които веднага ще понижат емисиите на въглероден диоксид. Откъде идва всъщност идеята за залепване по улиците и хвърляне на храна по произведение на изкуството? Това не са първите климатични протести, но са първите под подобна форма. Видяхме, че протестите от миналото, като големите демонстрации, подписването на петиции или пък протестите пред сградата на правителството, не доведоха до нужната промяна, от която се нуждаем. 1 400 000 от Германия бяха по улиците по време на демонстрациите на Fridays for Future. И това не доведе до решения, от които се нуждаем. Политиците просто ги игнорираха. Протестите ни, водещи до конструктивно напрежение в обществото, са надеждата ни, че ще достигнем до желаните резултати. Има толкова много исторически примери как при достигане на морален проблем, а ние стоим пред най-сериозния проблем в цялата ни история, тогава може протестът да е ефективен. Както в случая с залепването на улицата или с замърсяването на предпазните стъкла на произведения на изкуството. Това е ефективно и в същото време е мек начин, който ни дава възможност да накараме правителството да преговаря с нас. Но как са свързани вашите протестни форми с вашите цели? Защо се насочвате именно към произведения на изкуството? Трябва да кажа, че ние не атакуваме произведения на изкуството. Нашите протести са планувани. Ние знаем, че има предпазни стъкла. Ние не искаме да унищожим нищо. Ние не искаме да ядосаме хората. Ние не правим всичко това от някакъв вид удоволствие. Ние се насочваме към климатичната катастрофа. А за нас е удивително как замърсяване на стъклата на произведения на изкуството или причиняването на безпокойствие в ежедневието може да доведе до такова възмущение и внимание. И в същото време възмущението за Пакистан, където 1/3 от страната беше под вода, не откри никакъв отзвук в обществото. Или пък наводненията в Германия. Но възмущението от омърсяването на предпазното стъкло на произведение на изкуството е по-голямо от реалната катастрофа. Колко често вие самата сте се залепяла на улицата?
Бих прекратила това веднага. Това не ни носи никакво удоволствие. Ако правителството преговаря и защити правото ни на живот, ние ще престанем веднага. Болезнено ли? Да, много е неприятно. Понякога хората дори ни плюят. Да се залепиш за асфалта не е приятно. Но ние искаме да използваме вниманието, което предизвикваме, за да достигнем до преговори. Според проучване, повечето от германците не одобряват действията ви. Как без обществена подкрепа ще достигнете до успех? Виждаме, че съпротивата расте. В началото на годината бяхме 30 човека на улицата. След това нараснаха на 150 във Франкфурт, 200 в Берлин през лятото, а сега сме 500. Само през последните две седмици получихме 500 нови запитвания от хората, които искат да се присъединят към нас. Но не се ли премести фокуса от вашата кауза към действията ви? В момента нашето движение се формира. Нашата цел е да бъдат предприети най-елементарните мерки от правителството. Разбира се, бихме искали повече социална и екологична трансформация. Ние искаме повече справедливост. Гражданите да бъдат единни, да седнат на една маса с политиците и заедно да открият решенията. Хората знаят какво трябва да правят в ежедневието, за да пазят климата и природата. Но политиците игнорират апелите, игнорират науката и продължаваме с този убийствен курс. И за това се нуждаем от този граждански натиск върху управляващите, за да се стигне до преговори. Госпожо Йонсен, благодаря ви за този разговор. Наричат го граждански натиск. Колко далеч обаче могат да стигнат? Блокиране на автобани, да се залепиш на летище, като преди това си изрязал дупка в оградата? Всъщност това е голямата дискусия. Докъде ще стигнат тези протести? От една страна, в една демократична държава, това е право на всеки да демонстрира. Въпросът е обаче докъде може да стигне това, защото много експерти казаха, добре, какво се случваше на летището в Берлин, ако, например, в този момент имаше самолет с 200 пътници, който трябваше да кацне, и вече влиза и въпросът дали не трябва да има по-тежки наказания. А какви са предвидени към този момент? Защото знаем, че западния свят пък е много либерален към това. Ти каза, правото на изразяване също е едно от основните човешки права. Това е голямата дискусия. Били са задържани активисти, но след това са пускани. Въпросът е с действията си докъде ще стигнат те, дали трябва да има някакви промени в наказателния кодекс или какво трябва да се случи. Но това е една огромна дискусия, защото от една страна ти имаш твоето изконно право да протестираш, от друга обаче въпросът е докъде стигат действията. Виждаме, че те ескалират и така има градация, която е върви вече към опасност. Аз ти благодаря. Призоваваме сега нашите зрители да не правят крайни действия, да не сменят канал, защото предстоят още интересни теми и след 9.